Ще помоля да се изправим и да прочетем част от Божието Слово. Това е Римляни, глава 8. Ще прочетем от 31 до 39 стихли до края на главата. И така, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Кой е онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това бе и възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръп ли или отеснение, гонение или глад, голота, беда или меч? Защото, както е писано, убивани сме заради тебе цял ден, смятани сме като овце за клане. Не, във всичко това ставаме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание, ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Може да седнете, мили брати и сестри, да бъде благословено Божието Слово. Ако си спомняте точно преди 31 стих, стиховете преди това бяха едни от любимите на доста от нас. Всичко съдейства за доброто, обаче разбрахме, че има едно огромно условие за ония, които обичат Господа. И през тази седмица имах разговор с няколко братя и въпросът на единия беше: аз обичам ли Бог? Викам, когато обичаше жена си, той вече няма съпруга, почина, когато я обичаше, виждаше ли се? Ти можеш ли да кажеш, че обичаш? Делата ти показваха ли, че обичаш? Той казва: да. Ами викам, също и с Бог. Бог няма да го прави по-сложно, по-трудно, за да не можеш да разбереш дали го обичаш или не го обичаш. Както любовта винаги се изразява в дела, така и нашата любов към Бога винаги се изразява с дела. Дори нашата вяра, доказателството за нашата вяра, че е реална, спомните ли си кое е? Делата. Вяра без дела е мъртва. Ти казваш, че имаш вяра, казва Яков, аз ти казвам, покажи ми делата си, за да видя каква ти е вярата. Та, всичко това е с една единствена цел. Ако ти усещаш, че в твоето действие, в твоя начин на живота, ти на приказка обичаш Бог, но в делата си всъщност се показва нещо друго, не дай го приемай като укор. Приемай го като едно увещание, че може би си на грешен път, може би се самозалъгваш и Сатана има тая невероятна цел да те самозалъжи. Бог не благоволява в смъртта на грешника. Господ иска всички да бъдат спасени. Така че, ако някой път от някоя проповед се усетите така прободене в сърцето, приемете го като дар от Господа. Защото на улицата никой няма да ви го каже. На улицата обикновено ти казват: какво ти пука, бе? Какво ти пука, какво ти пука, какво ти пука? Да, ама в момента, в който се окаже какво ти пука, ти разбираш, че е трябвало да ти пука през цялото това време за връзката ти с Бога. Днескашният текст е много хубав. Някои от нас също има част от любимите текстове, дори последните няколко стиха. Доста от вас ги знаеха на Исус, докато четахме, ги говорихте. Обаче отново, те са част от 8 глава. Не са само тия стихове спуснати от небето на едно лище, написани от Господа, ами са част от цялата 8 глава и вече, как да кажем, към кулминацията. Как разбираме, че кулминацията, вижте как казва апостол Павел. И така, какво да кажем? От всичко до сега, което сме казали, какво можем да заключим? А кое беше всичко това, за което сме казали? Това е глава, в която една заповед няма. Окуражение, окуражение, окуражение. Първото окуражение, няма да ви изпитвам, беше, че няма никакво осъждение за тия, които са в Христос Исус. Отново условие. Няма осъждение, ако си в Христос Исус. Защо? Защото цялото осъждение падна върху
Христос Исус. Така че в Него ти имаш прошка от Господа. След това, когато няма никакво осъждение, Господ не те оставя, нали, някои хора, образа, който имаме, ти си удавник, който се дави, Бог те изважда от водата, слага те на сушата, потупва те отзад по рамото и казва, айде, тръгвай. Всъщност не. Библията казва, че ние сме мъртви във водата. Господ ни изважда мъртви от водата, вдъхва ни живот, това е новорождението, и започва да работи с нас. Помните ли коя беше целта? Най-доброто за твое и за моя живот от миналата проповед. Да сме съобразни с Христа. Не да е на нашата, не каквото си поискам да се случи, а да бъда Христоподобен. И начина, по който Бог го прави, е започва да чрез Святия Дух да работи в нас. Първото е създава в нас купнеж по Бога. Изведнъж ти имаш купнеж да отидеш на църква, имаш купнеж да четеш Библията, имаш купнеж да говориш за Бога. Едно време е било приказки на баби, на странни хора, но изведнъж ти разбираш, че има огромен смисъл в това нещо и това е част от делото на Божия Святи Дух в твоя живот. Следващото, което разбрахме, че този Святи Дух продължава да работи и той заедно с твоя дух те уверява, че си Божий син и Божия дъщеря. Значи, не е само ти да си мислиш, че си близо до Бог, защото нека си признаем, доста се залъгваме някой път. Мислим си, че всичко ни е наред, мислим си, че с Бог сме добре. Между другото, тая седмица чух такава фраза, че щом не съм наказан още, Бог е с мен. Викам, защо трябва да си наказан? Ами, защото не върша хубави работи. Ами, викам, той Бог търпи, ама в даден момент, казва Библията, няма да търпи. Та, да живееш грях, и щом Бог не те е наказал, значи Бог е окей с греха, когато Той е дал сина си да умре за твоя грях. Нали? Малко странни са някои наши братя и сестри, ама и ние понякога изпадаме в такива заблуди. Та, Святия Дух, заедно с нашия дух, ни уверява, че сме Божии деца. И когато ни уверява, че сме Божии деца, отново чрез Святия Дух ни имаме една уникална привилегия да наречеме Бог Татко. Отче. Най-близката връзка, която едно дете може да нарече баща си. Думата е тате. Ава или патер, както е на гръцки. И след това Библията продължава, апостол Павел продължава и казва, че се оказва, че и в това, от което всички се страхуваме, страданията в живота. И тая част Бог е промислил да бъдат за наше добро. И в моменти, когато ние страдаме, всъщност се оказва, че ние купнеем за момента, когато ще бъдем в слава в Неговото присъствие. И апостол Павел каза тая интересна фраза, ако ще страдаме с Него, ще се прославим заедно с Него. Та разбираме, че то е велик Божи план, от момента, в който си съживен, от момента, в който си изваден и си тръгнал по правия път, е невероятен план. Трудностите не могат да те съборят. Притесненията не могат да те съборят, ужасите от живота не могат да те съборят и в даден момент от живота ние изпадаме в немощ. Ама немощ на немощта, ставаме немощни, немощни християни. В тия моменти Словото казва, че Святия Дух ходатайства между нас и Бог, защото в такива моменти нито знаем как, нито знаем за какво да се молим. И това е момента, когато Святия Дух взима нашите неизговорими стенания и със специален начин, свързвайки нашето сърце и Божието сърце, прави невероятна молитва, която казва апостола е по Божия воля. Най-правилната молитва в тия случаи. И накрая миналия път разбрахме тази част, че всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Господа. Не за всички хора. Християните не сме безпомощни оптимисти. А накрая всичко ще се оправи, не се притеснявай. Ще виж как накрая всичко ще се оправи. За Юда нещата не се оправиха. Исус наколко им каза, казвам ви, не ви познавам. А вършиха всичките неща, които ние в момента се възхищаваме, ако дойде духовен човек. Изгонва демони, изцерява, заповядва, казва тия неща. Исус казва, не, аз не ви познавам. Та оказва се, че има разлика между това да говориш, че си Божий и да живееш
като един, който обича Бога. И във всичко това целта на Бог е една единствена. Да приличаш на Неговия син. По-хубаво от това нещо за тебе и за мене няма. И това е една яка котва за твоята и моята душа. Обръщи ли внимание, че нищо, ама нищо не може да събори Божия план в твоя живот. Нито проблемите, нито немощта ти, нито трудностите ти. След малко ще четем текстове, които ще говорят, че скръп, потеснения, такива работи отново не могат да ни махнат от Неговото присъствие. И се задаваме въпроса, какво можем да заключим от всичко това, което казахме. Апостол Павел дава отговор, ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Не казва, че ние няма да имаме проблеми. Между другото, ако си спомняте стиховете, които прочетахме, той дори казва скръб, утеснение, гонение, глад, голота, беда, меч. Това може да дойде в твоя живот, но не може да те отлъчи от Христовата любов. Не означава, че нямаш да имаш никакъв проблем в живота, понеже Бог е откъм тебе и няма кой да бъде срещу тебе. По-нататък апостола дори ще цитира стих от Стария Завет, казва, както е казано, убивани сме заради тебе цял ден, смятани сме като овце за клане. Та не казва, че няма да имаме проблеми, но казва нещо много по-дълбоко, нещо много по-силно, че благовестието, благата вест, това, което Бог е направил в Исус Христос за нас, е толкова силно, толкова голяма сила има в Него, че то може да спаси всеки грешник, от най-големия до най-малкия. То може да поддържа от най-слабия християнин до най-силния християнин, до най-окаяния, до най-немощният християнин. И нищо не може да събори Божиите намерения за тебе и за мене. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Обърнете ли внимание, че апостол Павел не казва какво ще бъде против нас, а използва кой и го използва поне 4 пъти. 4 въпроса задава 4 пъти и всеки един от тези въпроси ще кажеш, че апостол Павел очаква някаква личност да бъде срещу всеки един от нас. Кой, кой, кой и кой? Но преди да навлезем в тая част, кой е този, има нещо много важно, което трябва да обърнем внимание. Въпросът отново тик текст е, ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? И въпросът е, откъде ти си уверен, че Бог е на твоя страна? Задавали сте си някога този въпрос? Защото Павел казва, ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Това е заключението от началото на 8 глава, може би от началото на цялата книга Римляни. Не знам какво е било в ума му, когато Господ го е вдъхновявал да пише. Но те велики обещания, апостол Павел казва, заключаваме едно. Ако Бог е на наша страна, нищо не може да ни събори. Въпросът е, Бог на твоя страна ли е? Не ти дали си на Божия. Ако питаме всеки, обичаш ли Бог, кой от нас ще каже, не го обичам? Никой няма да каже. Ама ако тръгнем да изследваме делата си, може би на някой от нас се окаже, че всъщност само приказваме, а не е на това. Ти на Божия страна ли си? Кой от нас ще каже, а не, как съм, аз съм против Бога? Няма такава работа. Въпросът, който трябва да зададем, е много важен, между другото. Откъде да сме уверени, че Бог е на наша страна? И това е смисъла на цялото благовестие. Защото целта на благовестието е не само да си оправдан, ами да възлюбиш Господа. Това е заповедта с цялото си естество, с ума си, с силата си, с душата си, с сърцето си. И благовестието няма за цел само да ти каже, ох, колко е велик този Бог, който имаме, ами има за цел да ти даде една увереност, която да може ти спокойно да отговориш на този въпрос, че Бог е на моя страна. И това е въпросът, който тая вечер ще се опитаме да отговорим. Как да знам дали Бог е откъм мен? Е в текста. Ако Бог е откъм нас, кой ще е против нас? Как да го зная? Защото ако се окаже, че Бог не е на моя страна, всеки може да ме смачка. Както си иска,
колкото пъти си иска и да ме прави луд. Но ако Бог е откъм мене, нищо не може да ми се случи. Искам да ви дам първо два грешни отговора, които ние можем да дадем на въпроса откъде си уверен, че Бог е на твоя страна. Първия е това, за което говорихме миналата неделя, че накрая, миналата сряда, извинявайте, накрая всичко ще се оправи, не се притеснявай. Всичко накрая ще се оправи, ще се подреди така, както трябва да бъде. Използваме едни фрази, които нищо общо няма с християнството, ми е по-скоро с индуизма. Тя така ти била съдбата, така ти била писано и такива глупости. Чували ли сте ги тия неща? За жалост, някой път християни ги използват, когато Бог много ясно в Словото си казва, че всеки ще отговаря за нещата, които прави. Не какво ти е писано. Имаш свободна воля и си отговорен пред Господа. Всичко съдейства за добро, да, ама помните ли за кое? Трябва да го знаем това. За тея, които обичат Бога и са призовани според Неговото намерение. Защото да ви кажа, според Библията, за повечето хора няма накрая всичко да стане добро. Римляни 1 глава 18 стих казва: Божия гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които ограждат истината с неправда. И ако прочетем надолу и го сравним с света, в който живеем, ще окаже, че може би около 80% от хората, които живеят в този свят, за тях няма да е добро, според както пише Библията. Второто е малко по-актуално за нас, християните, защото навлиза в църквите. Това е просперитета. Ако аз съм с Бог, аз ще съм здрав. Ако аз съм с Бог и Той е откъм мене, каквото поискам, ще ми се случи. Трябва само да го изрека и то вече ще стане. Ще се случи, дали е в църква, в служение, дали е на работното място, дали е в семейството, където иде, каквото иде, и за коли. И обикновено говорим за материални неща и за здраве. Обаче искам да ви кажа, че това е най-несигурната котва, на която може да се закотвите. Защото в дания момент, поради естеството на греха, нашето тяло изпада в немощ. Няма да си вечно здрав. Онзи ден четах една статия за Нобелов лауреат, който изчислява, то не изчислява, ми изследва защо умират хората. И той казва: всички умират, защото един орган, важен, спира да работи. Сърце, черен дроб, бял дроб, каквото и да се сетям. Никой не умира, ей така естествено, напълно здрав човек, изведнъж затваря очи и пада. Нещо някъде има. И това учение, за което говоря, просперитета, ти казва, че ако ти се разболееш, Бог не е с тебе. Но отново ви казвам, в някой път течение на годините, естеството на нашето греховно състояние води до момент на водене на заболявания. Органите се изтощават, притесняват. Тогава какво ще правиш? Ако си мислил, че просперитета, който Бог ти дава, включва здраве. Ами ако изпаднеш в ситуация като Йов, оказва се накрая, че всъщност по-праведен от Йов няма. И преди да страда, и по време на страданието, и след като страда. Пък той се разсипа от страдание, че и него го удари, и децата му изчезнаха, и богатството му изчезна, и абсолютно всичко. Това е много опасна котва, за която да закотвиш живота си и реалността на твоя живот. Щом аз съм добре, щом просперирам и финансово, и бизнеса, и в църква, щом всичко, на всяка молитва получавам отговори, съм здрав и тия работи, Бог е с мене и всъщност Бог е на моя страна. Изведнъж се оказа, че той не е много добро нещо. Реките, на които ти разчиташ, че ще ти покажа, че Бог е на твоя страна, от този вид един ден пресъхват. И когато пресъхнат, става ужас в живота ти. И разбира се, има и трети вид, този, за който ви споделих, който казва: щом още не съм наказан, значи Бог не ми е много сърдит.
Не кощете, вярвайте, за този човек е уверен, че Бог е на негова страна, що не го е наказал за греха. Ще кажеш, че той не е чел, че Бог е милостив, дълго търпелив, но не оневинява. Никакъв грях не остава без последствия. И мили приятели, този въпрос е толкова важен, че въз основа на начина, по който ние отговаряме, в случая, ако един от тия първите два пъти, че накрая всичко ще се оправи, защото Бог е любов, и втория, защото аз съм проспериращ, Бог е с мене, ако това са един от двата отговора, може би трябва да се замислим в какво вярваме. Защото за вас Исус изобщо няма да е проспериращ. Те го смляха от бой. Унижиха го. Смачкаха го. Подиграха му се. Апостол Павел няма да е герой. Павел казва във 2 Тимотей, всички ме изоставиха. Апостол Петър, той казва, скоро напуска моята хижа и е затворник. Хич не просперира този човек. И всъщност от всички апостоли само един не е убит, но па беше заточен. Тъй, че и там няма просперитет. И се оказва накрая, че ти вярваш нещо, което не е библейско, а е нещо съвсем друго, където си вкарал 2-3 пъти имената на Исус, така за замазване, за боя, както казват някои. И това е, но искам да ви кажа, че ако това е утехата и смисъла на нашия живот и това е причината ние да кажем, че Бог е с нас, има вероятност въобще да не сме спасени и да сме се залъгвали през целия си живот. Та това е въпроса. Откъде съм уверен, че Бог е на моя страна? Апостол Павел казва, че отговорът е само един. Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Тоест, Павел казва, обобщението какво е и какво да кажем след всичко това? Обобщението е, ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Защо? Защото този Бог не пожали своя син, но го предаде за всички ни. Как няма да ни подари абсолютно всичко в него? Та апостол Павел казва, отговора на въпроса, как съм уверен, че Бог е от моя страна, че Бог е откъм мене, се крие в най-великото дело, което Бог направи, в кръста на нашия Господ и Спасител Исус Христос, в Неговата смърт. Това, мили братко и сестро, е единствената котва на надежда, която ти и аз имаме. Никаква надежда нямаме в нашите дела, никаква надежда нямаме в нашия ум, в нашите разбирания, в нещата, които правим, никаква надежда нямаме в обстоятелствата, в живота, в който живеем. Защото на теб тук може да ти е добре, понеже не гонят християни, но на 2 часа път от нас ги избиват като пилци. И очевидно е, че да ти е добре не означава, че си верен на Бог. Има само една река, която минава през сърцето на християнина и дава живот. И ти прави християнина извор на живот. И това е делото на Исус Христос. Това е много важно да го осъзнаем, мили братя и сестри. Апостол Павел казва, Бог показва своята си любов към нас. Спомните ли си как продължава текста? Понеже когато бяхме още грешни, Христос умря за нас. Та доказателството, че Бог е откъм тебе и откъм мене на наша страна, се оказва, че се крие в факта, че Бог не пожали своя син заради тебе и заради мене. Това, мили брати и сестри, е основата на християнството. Апостол Павел в послание към римляните, в тия 2 стиха,
дава основата на надеждата, на утехата, на увереността в Божията любов, в Божията прошка, в Божията грижа за всеки един от нас. Ако това не можем да схванем, ще ни е много трудно да живеем по Бога. Защото следващите стихове са прекрасни. Няма смърт, няма живот, няма ангели, няма такова. Нищо не може да направи, да ни направи някакъв проблем. Не може да наудили от Божията любов. Ама коя е тая любов? Така започва апостол. Първите два стиха описват коя е тази любов. И разбираме, че нашия Бог е такъв Бог, който не пожали своя собствен. Заради тебе и заради мене. Този стих е интересен, защото говори за три неща. Първото говори за делото на Отец, след това говори за Сина и след това говори за тебе и за мене. Така че този стих сега ще се опитаме да го разгледаме. Първата част. Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко. Какво означава онзи, който не пожали? Тук говорим за много силна дума. Да жалиш. Как разбирате думата да жалиш някой? Много силна дума, нали? Една силна дума на грижа, една силна дума на милост да покажеш към някой. В даването на своя син на кръста, Бог не направи изключение. Това е много важно да го осъзнаем. Много често ние го приемаме за даденост. По принцип знаем Библията, че когато някой, който е покрит с грях, се изправи пред Бог, какво Бог правише с такъв човек? Унищожаваше го. Нали така? Защото Бог не може да търпи греха. Затова имаше нужда от жертвени системи в Стария Завет, затова имаме нужда от Христос в Новия Завет. Та, текста ни казва, че който за нас направи грешен онзи, който не знаеше грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Тоест, Бог взе твоята и моята грешна дрипа и я сложи на Христос. Христос беше покрит с твоя и с моя грях. А си спомняме от Стария Завет, че Бог не може да търпи грях пред себе си. Има осъждение, има и наказание. Което означава, че Бог не направи изключение с Исус. Бог можеше да каже, ама това е синът ми. Ама това е единственият ми. Ама това е възлюбеният ми син. Той има моята слава. Аз чрез него създадах света. Не. Към него трябва да имаме различно отношение. Обаче текста ясно казва, че Бог не пожали своя син. Не казва, ама той ми е син. Не мога да го накажа по този начин. Той е от моето естество. Ние бихме казали, той е моя кръв, той е моя плът. Той е всичко, което аз имам. Та този стих ни казва, че когато синът, натоварен с твой и с моя грях, се яви пред Отец, Отец се отнесе към него като с всеки грешник. Не пожали своя син. И начинът, по който апостол Павел иска да осъзнаем дълбочината на това, което Бог прави, е обърнете внимание на начина, по който описва Исус. Своя син. Не Божия син, не Исус, не Христос, а говори за своя син. От Библията ние знаем, че Исус е възлюбеният на Отца. Ние знаем, че Той е едно с Отец. Ние знаем, че Той е единствен на Отец. И апостол Павел казва, Бог не пожали своя син. Най-милото си, най-близкото си. Между другото, помните ли каква беше молитвата на Божия син в Гецеманската градина? Татко,
ако може, татко, ако може това нещо да ме отмине. Което означава, мили братко и сестро, че за тебе и за мене Отец не изпълни, не чу молитвата на своя син. Начинът, по който Павел казва е, не пожали сина си. Не знам дали можем да осъзнаем дълбочината на тази любов на Бога към нас. Потресаващо е това, че Бог даде възлюбения си за тебе и за мене. За да осъзнаем какво става всъщност, нека да отидем в Гецеманската градина. Исус отива заедно със своите си ученици. Той знае какво предстои, те идея си няма. Той им говори за страданията си, за трудностите си. Те почват. Аз няма да предам, аз нищо няма да направя, аз няма това, няма това. Правят се на мъже всичките. В даден момент Исус казва, душата ми е прескръбна до смърт. И искам да ви кажа, че това е човек, който е безгрешен. Той е 100% Бог и 100% човек. Да, беше изкушаван в тялото си, но той не се греши. И изведнъж душата му е прескръбна до смърт. Искам да ви почита текстове едва от Матей 26 глава. Казва, падна на лицето си и се молеше, като казваше, Отче мой, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша, не обаче както аз искам, но както ти искаш. И само два стиха по-надолу, казва, пак отиди втори път се помоли, като каза, Отче мой, ако не е възможно да ме отмине тази чаша без да я пия, нека бъде твоята воля. Някой от нас ще каже, о, ма тя, тая молитва показва, че Исус е бил слаб. Не. Тая молитва показва, че Исус е бил свят. Показва неговата свята същност. Защото той много добре знае, че тая чаша, която ще изпие, проблема не е боя, който ще изде. Проблема не е кръста, на който ще бъде. Проблема е друг. Отче мой, Отче мой, защо си ме оставил? Исус казва, Господи, това през което ще мина, ще направи така, сякаш ти си отвърнал лице от мене. Ще бъде, татко, все едно, ти си ме изоставил, ти си ме намразил, ти си ме премахнал. Спомняте ли си Исус какво казва? Аз винаги съм бил в присъствието на Отца. Невероятен мир, невероятна любов, невероятна грижа, невероятно единство, невероятно общение, това, което ние жадуваме, но никога не можем да имаме заради грешното естество. Исус го имаше постоянно в слава, в Божието присъствие. И като син каза, татко, ако може да не се разделяме, тая чаша да ни я пия, защото аз знам, че ти си свят и ако аз се нарамя с греховете на целия свят, изпивайки тая чаша, татко, все едно ще ти си отрекал от мене. Ти си обърнал от мене и аз ще го почувствам дълбоко и ние знаем до момента на дълбочина, в която казва, Отче мой, защо си ме забравил. Та сега разбираме, че всъщност тази молитва би била неестествена за Исус, ако той не се молише с нея. Защото той е без грях, в пълно единство с Отца и това е момента, когато това единство ще бъде разбито. Та тая молитва не е символ на слабост. Тая молитва е символ на болката, че сина единствения, възлюбения ще бъде премахнат от своя отец. И от там молитвата отново казваме, татко мой, защо си ме оставил? И накрая се разбира, че тая молитва на Исус всъщност се оказа, че е свята молитва. Той купнее за връзката си, не страданията тия, които ще бъдат, ами за духовното измерение на тази връзка. И сина казва, ако има възможност някакъв друг начин, Господи.
Татенце, ако може по друг начин нещата да се развият, ако може аз да не трябва да пия, да не трябва да пия тая чаша, да не трябва така, че да се чувствам все едно, ти си извърнал лицето от мен и ти все едно, ти си ме оставил. Ако има друг начин, татко. Но после казва, но не както аз. Както ти искаш. И виждаме, че в цялата тая агония, през която минава сина, всъщност накрая се оказва, че е негова воля това нещо да стане. На друго място той казва, аз сам си давам живота, никой не ми го отнема. Та виждаме тая невероятна игра на чувства, но друг вид чувства, божествени. Ако сме ти, аз ще ревем сигурно за това кръста, че боя, който предстои Исус, всичко е знаел какво ще бъде. Надали щяхме да ревем, че ще сме отделени от Бог. Но това беше болката на Спасителя. И знаете ли какво се оказва? Че Отец не пожали, не прие, не послуша молбата на своя син. Заради тебе и мене. Това е толкова невероятна любов, невероятна грижа. Представете си, че това е вашето дете. Татко, мамо, ако е волята ти да ми отмине тая чаша. Защото текста ни казва, че Исус умря за грешните, за тия, които го псуваха, тия, които го обиждаха, тия, които, ние знаем от самата история на кръста, че го плюеха, че му се подиграваха, унижаваха го. Вие как бихте постъпили, ако това е вашия син или вашата случая син, ама кой е ваше дете? Как бихте постъпили? Колко от вас биха казали, о, не може така, той е мое дете? Още повече, ако знаете, че това нещо ще пробуде и вашето сърце. Би да не мислите, че отец е без емоции. Всъщност Бог е създал емоциите. Та това нещо, което става, е невероятната болка, през която Божието естество минава заради тебе и мене. Отец не пожали. Много силна дума използва. Не спаси, не пожали. Защо? Защото един баща винаги жали. Един баща, той би скочил да умре, вместо детето да умре, но тук виждаме нещо обратно. Тук виждаме, че бащата не жали. Та Павел казва, всеки път, когато погледна този кръст, се задавам въпроса, обича ли ме повече от сина си? Много силен въпрос. Щото се оказа, че заради мене той не пожали сина си. Обича ли ме повече от собствения си? Обича ли ме повече от единствения си? Обича ли ме повече от своя син? Колко дълбока любов е показана. И, мили брати и сестри, това е една от причините да можем да кажем, че имаме увереност в Бог, че е на наша страна. Ако заради тебе и мене той не пожали сина си, това означава, че много ни обича. Дори накрая ще прочетеме една песен, на щом помисля, как на смърт изпрати отец единородният си син на кръста, как от грях ме той избави, отне товара, що ме бе гнетил. Тогава извиквам с моята душа. Велик си ти. Тая песен, в тия два стиха, в стиха и в припева, показва същността на това, което апостол Павел тук показва. След като осъзная какво той е направил за мен, че не пожали сина си, тогава аз пея
с цяла душа, велик си ти, о Господи. И втората дума е много интересна. Първата беше пожали, втората е още по-интересна. Предаде го за всички ни. Между другото, ако четеме историята за разпятие Христово, ще обърнем внимание, че думата предаден много се използва. Тя е ключова дума там. Юда предаде Исус. После войниците на първосвещеника, които взеха Исус, го предадоха на Синедриона. След това Синедриона го предаде на Пилат. След това Пилат го предаде на Ирод. След това Ирод го върна обратно на Пилат. И накрая Пилат го предаде в ръцете на войниците, които го разпънах. Голямо предаване. Петър се отрече, но може да кажем, че и той предаде Исус. Та, виждаме в тази история, защото този стих описва това, което стана на кръста. Страстната седмица, последните часове от живота на Исус. Разбираме нещо уникално, че Исус е изправен пред съд. Синедрион, Пилат, Ирод, Пилат, Синедрион, войници. Интересното, което е, че накрая той е осъден по две обвинения. Едното е богохулство, другото е предателство. Докато през цялото време, ако ти и аз за първи път четеме историята, ще се учудим как така Исус е осъден, когато тези, от които зависи неговата присъда, казват, че е невинен. Пилат казва, аз нищо не намирам в този човек. Три пъти го казва. А от него зависеше присъдата. Ирод каза, и аз никакъв проблем не виждам в този човек. Юда Искариотски, спомнете ли си накрая какво направи? Като хвърли парите. Предадох невинна кръв. И четейки историята, ти и аз си задаваме въпроса, добре, ама как така го осъждат, когато всички казват, че е невинен? Какво става в цялата тая работа? Накрая разбираме, мили братя и сестри, че има една друга присъда. Бог предаде сина си. За тебе и за мене. Ако ще кажа, ама той Бог е много, много лош, да, толкова те обича. Че не пожали сина си, а го предаде за всички нас. Вместо тебе и мене осъдиха него. Вместо аз да отнеса Божия гняв, той го отнесе. Вместо аз някога в живота си да дойде момент да кажа, Боже мой, защо си ме оставил? Ама не, що си ме оставил, защото съм изкарал двойка на изпита или не ми върви в работата, ами наистина да осъзная, че аз вече нямам връзка с Бог. Исус пое тая вина, Исус пое това нещо и стана. И Библията казва, че от всичко най-удивителното е, че този баща, този Бог не пожали своя син, но го предаде за всички ни. Напомня ли ви за една история в Стария Завет? За един баща, който имаше едничък син, възлюбен син. От този син щеше да продължи целия му род. Всички благословения и целите народи по цялата земя щяха да бъдат благословени. Спомняте ли си тази история? Една сутрин Бог му казва, ставай и едничкият си, възлюбения си Исак, син, да не вземеш да ги объркаш, единственият ти, възлюбеният ти Исак, иди и го пожертвай за мен. И Авраам тръгва. Изпомните в момента, в който ще удря с ножа, Бог го спира. И след цялата тази история Бог казва ни невероятни думи към Авраам, които казва, в себе си се заклевам, казва Господ, че понеже си направил това нещо и не пожали сина си, единствения си син, и му каза, я ще пожали, ще благословя, ще преблагословя. Обаче искам да ви кажа, че когато дойде момента Бог да жертва своя син, неговата ръка не спря.
заради тебе и мене. Той не пожали своя син, но го предаде за всички ни. И когато стигнем до Исаия 53 глава, всичко става малко по-ясно преди идването на Исус, но понеже ние всички знаем какво прави Исус, ние разбираме всичко това. Чуйте какво казва Исаия 53 глава. Но Господ благоволи, много силни думи, Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печал. Бог го прави това. Възложи на него беззаконието на всички. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натоваря. Ние го счетахме за ударен, поразен от Бога, наскърбен. Но той беше наранен поради нашите, тук може да кажете моите престъпления, беше бит поради нашите или моите беззакония. Върху него дойде наказанието, донасящо нашия или моя мир. В неговите рани ние или аз намерих изцеление. И греха вече не ме убива. И апостол Павел казва всичко това с две фрази. Не пожали своя син, но го предаде за всички ни. Мили братко и сестро, това е благата вест. Това е основата на християнската вяра. Ако Бог е откъм нас, кой ще е против нас? Не е, защото всяка молитва ти е отговорена и си здрав и си силен и това. Не е, защото накрая всичко ще се оправи, защото няма да се оправи накрая всичко. А защото Бог не пожали своя син заради тебе и го предаде за всички ни. За всички нас. Бог показва своята си любов към нас, защото още когато бяхме грешници, не пожали своя син, но го предаде за всички. За всички. И за силния християнин, и за слабия християнин. И за той, който е сериозен във вярата, и за той, който е несериозен във вярата, за всички предаде сина си. Ако това успеем да го схванем, мили брати и сестри, останалото ще е много по-радостно и битката с греха ще е много по-сладка и много по-победоносна. Ако Бог не пожали своя син, но го предаде за всички ни, следователно какво следва? И тук идва частта, където си говори за тебе и за мене. Как няма да ни подари заедно с него и всичко? Ако аз съм в сина му. Представете си историята. Вие сте голям фен на футбол или изберете си спорт, който обичате. И любимия ви световен отбор играе в София. Билета е 3000 лева. Ви теглите заем. Отивате. Купили сте билет. Бензина е 120 лева в едната посока. Тръгвате. Заедно с съпругата сте взели, защото това са важни моменти с вашия съпруг. Отивате. Паркирате. Изведнъж се оказа, че трябва да платите 15 лева за паркинг. И българина във вас се събужда и ти си казваш: не, и стотинка повече няма да дам, кожудери. И в този момент съпругата ви, понеже трябва да има съпруга до мъжете и до жените сигурно съпруг, ти казва: толкова много пожертвахме, че сега за 10 лева ли се свиниш за паркинг? Какво искам да кажа, мили брати и сестри? Ако съпругата или съпругът могат да кажат тия думи в такава ситуация, колко повече Бог може да ги каже за тебе и за мене. Ако не пожалих сина си за тебе и го предадох на смърт,
заради тебе, как си мислиш, че аз ще те оставя и няма да бъда с тебе? Как няма да ти дам останалата част да вървиш с мене? Как няма да ти помогна да побеждаваш греха? Как няма да ти помогна да израстваш в мене? Как няма да ти дам от мира ти, от радостта ти, от надеждата? Как няма да ти дам всичко? Когато вече за тебе съм дал най-скъпото си, единствения ми, възлюбения ми, единородният ми, в който сме във вечно общение заради тебе, не го пожалих. И оставих копия да пробие сърцето ми. Защото моето дете ме молеше да го пусна, молеше ме, ако има друг шанс, аз мълчах и се стигна до момент, в който моя син каза: защо си ме оставил? Как може ти да се свиниш за тия малки моменти на вяра и да си казваш: Бог не е с мене, Бог ме е изоставил, и да не искаш да бъдеш верен на Бог? Защото света е толкова по-сладък. Света не пожалва тебе. Предава тебе. И семейството ти, и децата ти, и всички, и те разкатава. И ние ще кажеш, че сме някакви духовни мазохисти. И ни отиваме при Той, който не пожали и предаде сина си за тебе и за мене, а избираме да отидем при света, който само взима. Нито нажали, нито се грижи за нас. Как може да кажеш ти: ами не ми върви, два дена самоля не се получава, цяла година самоля не се получава, искам това нещо да стане, не се получава, мъча се да изплувам, не се получава, явно Господ не е с мен. И Бог ти казва: човеко, аз не пожалих моя син за тебе, предадах го на смърт за тебе. Услушай се какво говориш. Освести се. Апостол Павел иска да каже на римляните и на тебе и на мене: спри да гледаш в ръцете си какво имаш и какво нямаш. Спри да обръщаш внимание на чувствата си, дали усещаш Бог близо или не го усещаш. Погледни към кръста на Христа. Защото това е единственото място, където се вижда Божията грижа за тебе. Искам да ви кажа, че цяла България да обиколите, целият свят да обиколите, няма да има пастир, свещеник, църква или манастир, който да ви вдъхне Божията любов повече от това, което Бог е направил за нас. В Исус Христос. И така, какво да кажем? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него всичко? И тая вечер искам да завърши с този въпрос: в какво е твоята увереност в Господа? Спомняте ли си, това беше въпроса, който разисква. Откъде аз имам увереност, че Бог е на моя страна? Това, че си повярвал преди 20 години, 5 години, 1 година, това, че си взел водно кръщение, че си в списък на някоя църква, това, че вършиш неща за Бога, това, че участваш в служения за Бога, това, че четеш Библията, това, че се молиш, това, че пееш, искам ти кажа, никто едно от тия работи не са ти увереността в Бога. Те са следствие на тая увереност. Или пък, че не си болен, че си просперираш и ти, и децата ти, и дома ти. Това не означава, че Бог е откъм тебе. Има само едно единствено място в Библията, което е назначено да ти показва, че Бог е откъм тебе. Голготския кръст. Отиди,
под кръста и осъзнай колко си възлюбен. Защото заради тебе и мене Бог не пожали своето си дете. Заради тебе и мене Той го предаде на смърт. Как няма да ти даде всичко друго? Предай живота си на Бога. Спри да гледаш ръцете. Какво имаш и какво нямаш. Спри да разчиташ на чувствата си, мили братко и сестро. Отиди при кръста на Христа. Отиди там, откъдето започна твоята вяра. От този велик акт на спасение. Защото ако това не осъзнаеш, откъде идва увереността ти в Бога, всички други стихове няма да имат абсолютно никакъв смисъл в живота ти. А те са невероятни. Но за да стигнем до там, това е основата. Ако Бог е откъм нас, кой ще е против нас? Как го разбираме? Онзи, който не пожали своя син, а го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко. Господа ни благослови. Моята молитва, мили брати и сестри, наистина тая проповед да влезе дълбоко в вашите сърца. Божието Слово е чудно и то дава сила и променя. Любовта ви, увереността ви в Бог да стане още по-силна.